Здравейте, твичери! Аз съм Михаил Петров, това е канал на Twitch Fishing, канал за риболов и долу други различни неща, които се случват аутдор. Ако за първи път попадате на канала, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбаната, и вие също, които не сте го направили, може да направите същото. Днес отиваме да почистваме Панчарево, събрали сме се доста сериозна организация, за съжаление доста от хората се оплашиха, че ще вали и няма да присъстват, но ние най-коравите отиваме. И най-малките. Боби, ще чистиш ли? Подготвил съм се с чували. Взел съм и ръкавици, by the way. Ей, тук медицински ръкавици имаме. Така че предстои почистването, а след почистването отиваме на риболов. Надявам се почистването да е успешно. Дори и да сме малко хора, поне ще дадем примери. Всеки да си почисти водоема, както знаете. Раздавам 5 воблера и 5 стикера. За всички, които публикуват, че са събрали буклук под поста ми в Facebook групата Twitch Fishing. Пишете Twitch Fishing във Facebook, ще ви излезе моята група, там има пост, който е пиннат, и отдолу под коментарите, който е събрал 120 литра чувал или повече, може да постне отдолу или снимка или видео как го изхвърля и получава шанс да играе. За сега, като гледам, няма много желаещи, само един човек е постнал, така че ще ви бъде лесно. Събирайте буклук и поствайте, това е начина да ловим и да ни е по-приятно и да прекараме свободното си време на чисти места, а не на бунища. Айде, потиваме се, подготвим и за риболов, за почистването вече сме готови. Закъсняхме за сутрешното почистване, ще фанем обедната. Само час не е нещо, сме закъсняли много. Носиме турбите и ръкавиците и почваме. Ма па другите па изобщо не дойдоха. По-добре късно, отколкото никой. Помежду другото, утре ще има събиране на гребната база. То утре, аз клипа ще го излъча след една седмица. Ама иначе и на 14-ти ще има почистване, ще се събират на гребната база хора. Така че Панчарево няма да остане непочистено. Уж го даваха прогнозата, че ще вали, хората се оплашиха, ама на крайна сметка... Всъщност ще вали, ако ви покажа облаците. Ама ще вали, сутринта не е капнала една капка вече. Тихо, тихо. Помни един път, ходихме така на дружба, какво стана? Аз си лових и в дъжда. А ти да, спак. Спри тука да купиме 10 кила штука и ги фърлиме в Панчарево. Спирам. 10 кила штука, седеш тука и половина, то гледа някакви крокодили тука. Трябва да почне да продаваме вместо воблери за тази кауза орган. Орган. Само 14 лева килото. Ето, хората чистят. Чистят. Поне са дошли някои. Моя са точно от нашия. Човека дойде с патерици до Панчарево да чисти. Нищо, че няма чистач. И няма две помощнички, а там. Има си пластмаски, дето си седат от години. Тук на Панчарево си фърлят хората бокуците. Тук па се изхвърли само плико. Две кила за 5 минути. Две кила за 5 минути, бе. Ай го, куче, спокойно, бе. Здрасти, охлюви събираме, да. Не, буклуци малко. Е, тук като ги гледам долу, дето са на езерото ваше. Ма то тук няма слизане. Откъде? Аха, аха. С чупен крак съм слизал долу. Е, дали, ама е тук виж, че е вода. Е, от тук вече няма как, трябва при по-ниско ниво. Иначе там има такова от камъните, къде са ги наредили и слиза. Къде?
Е, където е изровено на стената това, пуска се по корен. Ма като е малко по-низко и тук отзад се върви. Да, да. Иначе сега трудно. Калве ли нещо? Е, червено перки нещо. Слаба работа. А костурчи излезе ли някой? Не. Ни едно? Кленче едно. А. Един клен и един пропуск, ама по-скам. Да. Много студено, човек. Много студено, те го пускат и са... А и оттам набива студена вода и рибата като шашева е. А-а-а. И като минат хора тук, тя поне тъмън се завърти и като минат и е дълбоко. Е, ние по миналата селата обиколихме, пак е така беше високо нивото. Обиколихме яко. Два пъти го обиколихме целото. А е, там гледам, че играят, е? Не. Това има въже, там и от въжето прави такива. Кръгчета. Ага, може. Е, тук е мазалото. Кофи за разделно хвърляне на бокулка има ли? Не. Или само от уния двете? Да. А, добре, мерси. Няма нищо. Дойде време за наградите от почистването. Ето няколко воблера, които ще отидат при вас. Това е Юзури, Magnet System F, Floating. Може да го видите. Ето и един огромен щукарски воблер на понтон. Рапава Max Rap 7 см, също доста приятно воблерче. И тук вече става интересно. Lure Fence CC50 ли е това или CC60, 9,5 грама, доста добре лети и има много ясно изразена игра. И другото, което е Clutch. Тези примамки достигат при вас с помощта на Fishing Zone. Както знаете, повечето ютубери се спонсорират от Ozone, а ние се спонсорираме от Fishing Zone. Тези награди достигат до вас благодарение на тях, като пазарувате оттам, помагате на мен и помагате на канала, както и за да получавате още повече награди. Този път ще раздам 7 воблера, тук са 5. Петте воблера са изцяло за почистването, а другите два са за тайния код. Миналия път писах на човека, така и не се обади да си вземе примамката, която беше на Lure Fence. Като пишете тайни кодове, следете клиповете, за да не пропускате. Мина цял месец, съответно си губи правото и ще го дам на друг, ще изтегля нов. Вчера едно момче ми писа: Мишо, имаш ли някакви излишни воблери, да ми подариш един, че съм начинаеш спинингис. Можеш да събереш една турба бокук и да си спечелиш воблер, вместо да го искаш по този начин. Даром няма как да стане. Имаш късмет или трябва да го заслужиш по някакъв начин, така да се раздава просто не е окей. Ай, сега почваме да теглиме печелившите. Първият печеливши е Начо, който е събрал 3 чувала бокук. Евалата Начо. Вторият печеливши е Стоян. Стоян Тодоров, евалата Стояне. Ето го и той, човека си е също си е събрал доста бокук. Има и видео даже как го хвърля, браво на момчето, и той печели воблер. И Людмил също е направил клип как хвърля бокулка, ело на Людмил. И Ивайло, точно 5 човека. Просто перфектно, значи печелившите са петима: Ивайло, Людмил, Мирослав, Стоян и Начо. Точно толкова колкото са воблерите. Победителя от Панчарево платеното
Вие с свободното. Сега да видим кой е печеливш. Тайния код, както го виждате, долу доста от вас са го познали. Приятел в нужда се познава. Да видим сега кой ще спечели. Цъкаме тука. Пействаме линка. И се почва. Лоудваме коментарите. А, ето, The Frog. The Frog, пиши ми, моля ти се. Сега ще пиша и аз, за да видиш, че печелиш. И моля ви се пак, следете всички видеа, защото пишете хаштаговете, познавате кода и след това не си взимате наградите. И честито на всички печеливши, както тези, които събраха много турби бокуци, така и тези с тайния код. Следете и този месец за тайния код, гледайте внимателно видеата и до край, така че може да спечелите и вие някоя примамка или нещо по-голямо. Следете хаштаговете, следете клиповете да видите дали няма някъде скрит код и при всяко съмнение за код пишете долу в коментар. Не забравяйте и да разгледате нашия сайт, все още има проблеми с поръчката, но ако си харесате нещо, може да ми пишете на мен. Така помагате много на канала, както и ако се абонирате и ударите едно лайкче. Беше ми приятно, до следващия път. Пишете дали искате да правим още такива кампании за почиствания и на други водоеми. Това беше из цяла България, всеки можеше да се включи. Много съжалявам на тези, които са си пропуснали шанса и не са видяли това видео, защото действително имаше малко гледаемост, пък наградите бяха най-много. Така че следете внимателно всички видеа. Чао, твичери, и успех на всички следващия път!